Мистър Глаза, дойде време за първи официален мач на Берое. Каква е генералната ви оценка за подготовката и стигна ли ви времето? Мистър, жашиго, аора, премиеро, хуего, кампионато, о темпо, шигу, пара, препарасион, комек, о мистер, пенса. Sí, pasó muy rápido todo este tiempo, mucho trabajo, el equipo todavía estamos tratándolo de que llegue el mejor momento para mañana, para el debut. Да, подготвили сме отбора за този момент, който ще дойде утре. Работихме много, готвихме се много и очакваме с нетърпение да започне първенството. Готов ли е Берое за този първи матч според вас и така вече имате ли избистрен състав? У Берое жа еща проенто пара комисаро кампионато, пара премиеро хуего и во сети на кабеса о екипо ке боде комисаро хуего. Си, estamos prontos, a pesar del tiempo, del poco tiempo que trabajamos, tratamos de estar lo mejor posible para el primer partido y el equipo ya lo tengo en la mente y bueno, mañana esperando con mucha tranquilidad el debut. Да, утре очакваме с спокойствие матча. Работихме, както казах, вече много. Имам идея в себе си какво ще правим и го очакваме с нетърпение. Имахте ли възможност вече да се запознаете с съперниците на Берое в шампионата като цяло и по-конкретно с утрешния съперник на тима? Мистер Жа, коне си до алгуни с адверсарио да Берое, ке просим у кое го шта перто. Алгуни ще носиш адверсарио, ке вамош хугара. Си, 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 ja estuve mirando, estuvimos estudiando un poco los adversarios y bueno, será un campeonato que partido a partido iremos tratando de mejorar. Да, разбира се, познавам няколко от съперниците, но матч за матч и точно това ми е целта, нали, според противника, да се подобряваме и нашата игра. Какъв матч очаквате утре? La mañana espere un juego como. Los primeros partidos todavía no son muy atendibles de lo que puede suceder porque son equipos nuevos y hay que esperar más o menos cómo se va desarrollando el encuentro. Очаквам, нали, труден матч, ние сме нов отбор, сега го градиме и надявам се да постигнем добър резултат. Какви са вашите лични очаквания от предстоящия шампионат, който реално стартира утре, какво се поставяте лично пред вас като цел? Коме во сети обжективо дентро да си проприо, коме ке екипа вай интермош да класификасао, хуегос. И антес дел пример партидо е муи дифисил саберло. Много е трудно от първия матч и преди матчовите да си поставяте. Депенде мучо де ла суерте, депенде мучо де лос de los encuentros, pero el Berue va a tratar de ser protagonista en todos los campos. Много зависи моментното състояние на отбора, спортното щастие също играе роля и това всичко ще се окаже влияние в крайните резултати. И накрая няма как може би да не ви притеснява, че отбора все още не е комплектован като окончателен състав. И селекцията реално може би ще продължи, така ли е и кога да очакваме Берое да бъде готов като брой състезател? Аинда ща екипа до Берое, но ща комплекто, мистър шпера майш кога дорес, аинда ща му ще препарара екипа, но тато до вшадо, вечадо, кога дорес, поден ентрар, поден сеир ма кога дорес, комеку мистър визжа иса. Seguramente vamos trabajando día a día y viendo lo que va faltando para el equipo. Hay todavía jugadores que tienen que arreglar. Да, има такава възможност. Още отбора не е готов, не е окомплектован на 100% и ще видим за по-напред. Trabajamos con lo que tenemos. Работим това, което имаме.
за в момента. И tratamos de hacer lo mejor con lo que tenemos. И правим всичко възможно да го подобрим това, което имаме. Добре, благодарим ви от името на всички. Gracias, пожелаваме успех. И muita sorte и buen resultado. Espero que así sea y espero para Beroe, para todos los tifosos, para todos los hinchas. Както за мен и така за Берое, очаквам добри резултати. Дале una alegría. И да им дадем радост на нашите привърженици. Благодарим.